Една от причините да приема да бъда директор е за да мога аз и екипа ми да направим онзи театър, за който мечтаем да работим. Чисто в творчески план един път и като организационен климат на духа на театъра втори път. Няма как да направиш облик на театъра, да го направиш в неговата уникалност и това той да бъде сам по себе си различен не самоцелно, а като идея за съществуване на театър, ако не го ръководиш. За съжаление казвам, че това е така, но едно представление не прави театър. Много представления правят театъра. Като директор се опитвам да каня колеги и режисьори, които изповядват именно този начин на мислене, които са силни, които са верни в това, което правят и които следват нашата политика. Тоест, случайно не можеш да попаднеш в нашия театър. Много дълбоко наблюдавам и гледам и представление и разсъждавам кой режисьор, кой екип би могъл да влезе и да върви в тази творческа политика, този творчески път, в който ние искаме да вървим. Може би за това и опера Пловдив вече се формира като малко по-различен от останалите театър. Именно с представления, в които се говори, в представления, които имат своята си знаковост за времето, в което те се раждат. Една идея в една концепция винаги включва изразните средства, които са в сценография, костюмография, осветление, хореография. Така че, ако знаете, ако се каже прекрасен декор, означава, че представление няма. Същото, режисурата е добра, но не можахме да разберем защо в тази среда представление няма. Работата с този екип постановъчен в предварителния процес, който много ревниво аз пазя, тогава, когато всички ние от този екип изследваме пиесата, разговаряме, намираме онова, което да кажем, този процес за мен е най-важният, за да се случи едно представление. Пода е визуален артист. Той интерпретира музиката през визията и през глобалните решения. Той не разказва, той показва. И когато има съчетание на мощна музика, използвам тази дума, мощна музика, музика, която има много силни кодове в себе си, и адекватната визия, която по същия начин е титанична, специално при този артист, художник и режисьор, това понякога е достатъчно. Защото самата музика носи тази вселена на визията. Представлението Орфей и Евредика, което Стефано Пода направи на античния театър, е онзи театър, който се нарича глобален. Музика и визия и един генотип, който той успя да намери като пулс, чисто наш роден български в това представление, интегрира всичко това в едно
и стана представление, което със сигурност ще остане в историята на театъра, именно с тази си цялостност на внушение. Няма конфликт между режисьор и директор, защото когато си директор, имаш по-голямата възможност да водиш театъра към това, което и като режисьор искаш да стигнеш. И то е до искреността на този театър, до това, което самия режисьор, който каниш, искаш да каже по начина, по който и ти го правиш. Затова, примерно, Вера Немирова направи Катерина Измайлова по толкова силен и внушителен начин. В театър и в стила, в който винаги съм мечтаяла и аз като режисьор да работя, но тя ме зарежда примерно с тази сила, с тази смелост, която понякога всеки един от нас губи в творческия си път. Така че този обмен на творчески енергия е най-прекрасното нещо, което един директор може да създаде в собствения театър. Че оперната режисура в момента може да действа не само в контекста на едно представление, а да придобие и социални функции. В едно такова представление като Любовен еликсир успях да намеря онова, което да накара една общност вече, каквато е в града, социална, да започне да търси това, което и липсва. Защо правим днес Любовен еликсир? Никой няма да се смее на това, което се е случвало тогава в този сюжет. И си дадох сметка, че липсва нещо много просто и то е да кажем на близкия обичам те. Кажи обичам те стана емблема на това представление или тема. Нашия вече екип, който се занимава с връзки с публиката, го облякахме в един друг формат. Решихме така за себе си да направим експеримент и да поканим млади хора, които искат да се оженят в оперно представление. Така се разрасна тази идея. Толкова много хора искаха да го направят. Толкова много лични съдби срещнахме по времето на работата ни с тези двойки, които избрахме, защото всяка една от тях имаше много лична история в това. И ние не само ги вкарахме представление, те бяха артисти от това представление. Те работиха с нас в репетиционен период. И в крайна сметка това се оформи освен в публично представление, където се случи този миг на тяхната сватба, в едни връзки дълготрайни. И всички ние в този процес от година работа по това представление с цялата му социална публичност, което направихме, така ни обозначи като театъра, който казва «Кажи, обичам те». За този един сезон, в който направихме това едно представление. Така че според мен през театъра, през музиката, през този артистичен свят, в който ние живеем, можем да изпращаме послания, които да работят, които да са важни за не само за 2 часа усмивки или сълзи в залата, а за това да променяш нагласи на публика, на общност, на град. Ако не си идеалист, няма как да работиш тази професия. Идеализма и реализма са в голяма битка в един режисьор. Аз още като студентка се борих срещу това, което ни учиха, че режисурата се занимава с проблеми. Борих се със себе си. Исках да замена думата проблем с нещо друго, но в крайна сметка няма как да замениш проблема. Всяка една драматургия се занимава с проблеми.
проблеми на личностни, общностни, философски, идеалистични. Тези проблеми, показвайки ги на публика, трябва да им дадеш изход или трябва да им дадеш писта, на която те да се развият и да стигнат до своята цел. Ето там е моят идеализъм, в който много ми се иска тези проблеми от пиесата, от драматургията, от конфликта, да прерастват в съвсем други плоскости, които наистина прекрачват взаимоотношенията на публика и артист в една зала. Античният театър в Пловдив е пространството, където могат да се реализират най-внушителни идеи. Търсихме име за този фестивал, не успяхме да намерим и сложихме едно работно опера Open с идеята, че в тази отвореност ние ще срещаме различните жанрове в едно пространство, в което вече не е само опера, а включва и различни от класическите жанрове, като балет, опера, симфонична музика, камерна музика. От 2 години насам започнаха да се раждат именно тези проекти, които интегрират, като например тази година, поетите и музиката. Поезия с музика в пространство, чрез визия, която е актуална с изразните си средства, като мултимедия, картинно съчетаваща се вече обаче с звука, който се възпроизвежда в тази визия. Това е една система, която се разработи в нашия театър и пространството ражда идеи, музиката ражда картината и всичко това през поезия наистина интегрира до такава степен различните жанрове, че ти не можеш да го определиш като конкретен такъв. Не се измъчвай повече. Обичай ме. Не се щади. Обичай ме. Обичай ме с истинската сила на ръцете си, нозете си, очите си. Размяната на местата на публика и на артисти е нещо, което също провокира внушения, защото артистите вземат пространство, в което могат да се разположат по най-неестествения за тях начин, което провокира новите идеи. И всичко това под един покрив, който е звездите на античния театър. За мен е голяма лаборатория това пространство. И то пък ни прехвърля в съвсем други възможности за мислене чрез изкуство. И тогава публиката се чувства много интимно една друга, когато е на сцената. Аз лично изпращах всеки един от зрителите на входа и всеки един беше с насълзени очи и с едно огромно благодаря за това, което правим ние като опера, но то беше подчертано много и с времето. Пловдив е изключителен град. Той дава много такива възможности. И благодарение на това нашата публика вече е много, много млада. Ние имаме цели общности, дали като мода, дали като интереси, които от млади хора, които са наши последователи навсякъде. И това е именно защото казахме, че академизма е прекрасно нещо, че той трябва да се случва по сцените, но че ние трябва да излезем и в другите пространства, различните пространства, за да можем да стигнем до публиката.
времето го изисква. И тази ни гъвкавост ни прави много, много търсени в момента. Евита, тази личност е много непозната, мога да кажа, за нашата публика. Лично аз изживях един от най-интересните си творчески периоди, потапяйки се в живота на тази жена, която е тръгнала от буквално от нищетата, от улицата, и е стигнала до позицията, в която да влияе на геополитиката, да промени собствената Аржентина, но да промени и нагласите на много свои последователи, свои врагове, ако щете. Личност вече превърнала се в мит, която все още внушава тази полемика от Распния до Осана. Еднакво обичана и еднакво мразена. Изследвах пътя на славата, която е била първопричината за амбицията на тази жена. Славата като амбиция, славата като цел, славата като разруха лична. Много бях обсебена от нейния живот. Този нов жанр, който е за България, бих казала нов, защото търси съвсем лаконична изразност. За разлика от операта, в мюзикъла почти няма повествование, няма разказване. Всичко се случва веднага и сега, и 10 години могат да минат буквално в 5 минути. За жанра мюзикъл много трудно можеш да намериш артисти, които да имат опитност от сцена. За съжаление, образованието ни в момента не предлага това комплексно обучение, което трябва да има. И за сега това, което разполагаме, е силното желание да работим и в този жанр. Много си завиждам за професията, защото тази професия ти дава възможност да влизаш в най-различни светове и в най-различни времена. Когато един режисьор се готви за дадено представление, първото, което прави, е да изчете много книги по темата на представлението, много история, да гледа много картини, да слуша много музика, да гледа филми различни. Забранявам си да гледам интерпретации на заглавието, което поставям от други режисьори, за да няма непосредствено влияние, но света, в който се потапям в продължение на, в добрия случай, на една година, е много различен и ти дава изключително, освен удоволствие, освен провокация да мислиш по различни проблеми от ежедневието ти сега, с препратка от време от минало, но ти дава една изключителна култура. И ние непрекъснато живеем в тези светове на минало, които трябва да ги отправяме обаче днес и към бъдеще. И тази транслация е нещо, което доставя истинско егоистично удоволствие и да се изолираш от света, в който си в момента. Така че на всеки един, който се занимава с професията режисьор, това е богатството, което притежава. Няма как един режисьор да няма школа, защото това е важно за
пътя и линията, която искаш да държиш, да има следващите, които да приемат и да продължат. Преподавам оперна режисура, преподавам актьорско майсторство и отскоро преподавам и управление на държавни културни институти. Нещо, което също има връзка и с режисурата. Защото във всички тези посоки на обучение, което аз предлагам, първата дума, която уча колегите си, е отговорност. Защото когато си артист и застанеш на сцена, ти нямаш просто задачата да интерпретираш ролята и да се чувстваш добре в нея, а има задачата чрез нея да изказваш и да провокираш внушение, да накараш публиката ти да плаче, да се смее, но и да мисли, т.е. излизайки от представлението, да продължи да живее с него. И в същото време този млад човек започва да разбира, че заставайки сам на сцена, той може да влияе на огромен брой хора, на, не само на публиката, а на, както казвам аз, на общности. La solita storia del pastore. Стъпка по стъпка тази отговорност, за която говоря, се изгражда в тези млади колеги. И след отговорността на второ място идва искреността. За да се занимаваш с артистични дейности, трябва преди всичко да вярваш в това, което правиш ти самия, и то много силно да вярваш, за да можеш да го предадеш на другите. Ако ти не вярваш, ако ти просто го изказваш, тази енергия се спира някъде по средата. И третото, което е, за да си вярваш, за да си искрен, за да си отговорен, трябва много дълбоко да си подготвен. И такава моя лична амбиция е дори тези, които се занимават с актьорско майсторство, да правят тези артистични изследвания на материала, с който се занимават, да влизат на дълбоко във времето, в историята, в пулса, в епохата, в автора като позиция, в това, което ги заобикаля, във всичко като контекст, защото в тези изследвания те ще намерят това, което тях лично ги вълнува и след това ще вълнува и публиката. Най-накрая ги уча да бъдат и смели, за да могат винаги да имат позиция, която да защитават. Защото млад човек, влизайки в тази професия, да бъде неангажиран, за мен е загуба на енергия, загуба на възможност те да обръщат света в посоката, в която искат. Семиотиката, ако трябва да говоря, е моя много лична потребност. Чрез знака, чрез онова, което тя се занимава в момента, да разкодира кодове и да прави нови такива, в тази игра на търсене аз намирам много обща връзка с режисурата и с това, което правя. Моята идея в всичко онова, с което се занимавам в момента и като режисьор, и като директор, колкото и да звучи така някакси метафорично, но и патетично, е това да служа. И го казвам много ангажирано, защото съм убедена, че времето, в което живеем, има огромна нужда от
малки намеси, от такива, които всеки един може да даде към останалите. И според мен изкуството е този начин, по който аз чрез моята режисура мога да променям, мога да се намествам в всичко това, което е около нас и да давам нова гледна точка, нови хоризонти. И си мисля, че успявам да го правя именно чрез постановките си, именно чрез тази вяра, която успявам да организирам в артистите, когато работим заедно. И можем да променяме малко, можем да променяме много, но ние сме важни за обществото с това, което вярваме и с този дух, който от нас преминава към другите. И във време, в което за мен е изключително болно време, да успяваме да променяме нагласите на хората. Не само към изкуство, към отношението един към друг, като отношение към света, нашия малък свят около нас.